Така. Двойката. Петнайсет по 4, той го вземем. Не мисля рискуя да ми остане последния. Най-малкия. Ако го бяхме изчистили, хубаво, ама 15 врътки имаме, дано да дава жълчи лаудове да дига екса. Или като цяло лаудове. Да, това е само на 4x. Imagine да беше на повече x. И то само тройки, да. Може ли златен? Или поне още два? Добре, айде сега още един. Добре, и то златен. Сега просто ги нареди в линия. С премиум, ако може. О, добре, премиум. Той не знам дали го вързва на четвърка. Явно не. Ау. Добре. Ау, че го сложи горе и то на последния спин. Изби са. Еми, само не знам, нали, Хадес или Зевс. Хадеса. Даже не се е избил тук. We just have to pray now. Поне се изби молята. Макс Вин, че няма видим, няма. Добре, хубав плейсмент. 7? Добре. Добре, това е good sign, надявам се. Може би още един, на първа или на трета. Добре, той мисля, че почти към 10 на лева. 6,30. Окей, 8. Добре, 4. Защо ти не си тука петички, Хадес? Щеш да е инсейн. Просто някак си ми вържи последния. Например с още два тука. Ау, че не ги вързва. Добре, вързва петички тия. 15. Петички пак от тия. 12. Вау, то слагат го дай с премиум, молим та, вържи ги. Добре, премиум от тия. Добре, избиса. Я да пробвам малко е така. Опа. Охо! Добре, добре. Значи до сега го ги въртях така, не го даде. Охо, майко! Чест бонус. Дай, този път изберите. Добре. Кайна доволно, да. Ето го. Стига ли пак същото. О! Премиум. О, и баш и не вързваш! Добър фичър. Този път... Да, поне ги слой както трябва. Най-сетне, две птици. Кажи ми, че са две птици. Добре, две птици са. Колко? Брат, какво? Какво? Човека просто изби пари и тъй нарано. Какво? Аре, лека бълък. Ти просто върти се, колко пъш с катери, ма умен ли си? Не. Окей. Това е линия. Actually. Не, пак не. Никой не линия не, ама...
8. Чак, даде той е ретригър? Като ти даде 3 на един път е ретригър? What? I didn't know that. Аз мислех, че са 8 врътки след Wild вече. Wild линия! Моля те! Wild линия гръмнахме! Wild линия някак си гръмнахме! Wild линия! Една искам! Моля те! Направи ли? Не направи! Ау! Ето тук и тъй го... Премиуме, само премиуме. Тук по две. Ти трябва да... Добре! Do it! Премиум, риба! И бирите затвори, добре. Така. С хванат скатер, даже не знаех, че може да ретригърни вътре. Да сме на 200 ля. Тук горе. Добре, и тук е горе пак. Добре, само не трябва тука и тука. Или прямо цялата, ако направиш пак става. 6, добре. Маняк, искам да видя ретригъра пак. Не думай, купихме сигурно вече 10. И го видяхме един път на Шано. Той не е Wild линия, но... Добре, някъде дай още лаудове на първите 1-2 реда. Добре. Ретригър? Ретригър ли са? Ретригър е, да. 6. Добре. И имаме по 2. По 3. Окей. Дай ми тука на втора метрика Wild. Добре, дай ми на втора Wild, бе. 3 вратки. Моля са премиуми нареди, петици премиуми. Имаш 2 или 3, 4 пъти по 2 премиуми. Някак са в линия. Тук нещо гръмна. 4-4, добре. Премиум, пак рибата. Рибата, добре. 50, още един път. Някакъв премиум пак. Ножовите? Добре. Така. Добре. На 20 чини за 40. Много рисков ми се строя този скатър. И на стримери, и на колегите. И на YouTube клипчета не съм виждал да пише почти никога. И то е стандартните 9. Да. Basic 9. Почвам без катер. Но пък тук дайте 2. Тук. Окей. We may do something here. Окей, hold up. Само ги нареди както трябва. Тези ги вързваме по само, няма да е толкова много. Дай ми скатери да вържи тук. Окей! И ги даде точно. Ама не ги слага едно върху друго. Петица? Не. 27, добре. Само не ги слага едно върху друго, толкова много са. Гледай колко пъти сложи върху всичкото, брат. Да! Окей, тук ги наредя. Супер, не е сенсейшъл, значи не ги е наредил много. Да, добре, значи втори път няма да играя със сигурност тази игра. Пак същия принцип като Кристала и той, смисъл стаквате мулти всеки рунд. Смисъл всеки тъмбъл. Само че... Да, пробваме първо те да го фаним. Сега имаш 4 за въртания, мисля, че бяха или 3, 5, да ти даде още един скатър, за да те вкара в бонус. И реално ще те вкара в бонус за 8 леса едно, вместо за 40. Ако ти вържи да ти даде скатър, тези 3 спина. Който ние явно няма видим.
и ще трябва да дадем още 40, за да го купим. Сега ако не го дропна на първа и на трета, да. Ай, риски твърде биски. Инсейн на едно мулти. О! Добре, дай ми сън, дай ми сън, дай ми сън, дай ми сън. Добре, дай ми сън, моля те, сън. Сън! Мега Уейс е много найс. Сън, моля те. Добре. Мега Уейс беше доста хубав. Ау, кучетка, че ги... Добре. Окей. Мега Уейс е много хубав. Мега Уейс е хубав за тази игра. Ай сега ласпина. Дан. Ретригър. Още 2 скатера само. Добре, 7 лева. Асаците ако вържиш е най-що all the way. Ти тук не ги видях. Още един ретригър. Ретригър. Ей, close. След скатера мисля, че бяха повече пари просто. Нямаш май врътки. 5-6 хиляди... Опа, без искам. 5-6 хиляди Мега Уейс е много. И не върза нищо. Асаци. Ето пак ги махна на лазайки. Бабичките. Опа, пак без да искам. Много странно ми почва да спира врътката. Асак тука, мъжага тука. Бабите добре. Виж на 4000 Мега Уейс и ретригър. Още 2 скатера. Видя ли на 44 Мега Уейс върза един тъмбъл? Тука на... Да, и тук ти плати на никъв. I mean, if it's working, who's asking? Асак на трета? Няма. Окей, лаудовете. Бабушката. Гесля. Поп, вале, тук синя мой вържи всичко. Ретригър пак. Много нахален. Асас си ги отряза тук. Ау, и мъжа. Бабо. Бабушка на 48 ля. Бабушка на 10x, кой искаш? Дълго. Ау. Ау, че ни върза нищо. Охо! Няма баба, няма нищо! Майко! Сега ще кажа, че обикновено ли съм го дала и няма го даде. Затова не го казах и тя го даде. Tactics. Good. Сега още 3 по някаква случайност инстанс. Добре. Значи потенциал е да стигнем 10 монетки, ама... Добре, така 2 даде на един път. Дай ми 3 врътки. 3 врътки, моля, а не една. 3. 2-3. Доволно, добре. Папагале, няма са папагале. Монетки. О, имаш много място за монети. Добре, 2 монети фърля. Ай са още 3 ни трябват. Добре, монети. Тук че не ги върза. Да. Оп, една.
Още две, да. За един спин. О, даде ги! Уф! Добре. 3, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3. Добре. Нареди ги е така пак. Нареди ми ги. Добре, има X. Премиум. Синя. Добре, бомбите 50 ля. 20. Как изна такъв спин, бе? Другото, дето исках да играя подобно е Night Spot. Или Night нещо си беше. Night Hotspot, ето е. Тя е подобна, само че с дракончета и скатера там го дава обикновено по-лесно. 4, 5, 3. Ето ги. Добре, само 4 следните, сега не трябва да ни върнеш толкова кони. Само не знам защо е турбо в скатера. Още 3? Добре. Златна. Дай тук, дай тук. Добре, 2. Ретригър 2 вратки. А 4 лът? Добре. Направи златни, ако можеш още. Те не са златни, ама... Нямаше да дишат дракони. Ой. Тест, дано да са хубави икса. 18. 18, окей. Добре, дай ми сега 5 и тук е. 2, добре, сега на първите 2 трябва да дадеш, нали? Добре, ретригър. Няма ретригър. Добре, сега дай тук. Добре, 3-3-3-2. О, и ги върза. Затвори ги. Мегавейс е траш обаче. Дай ми някакъв хубав мегавейс и каквото ми затвориш. Добре, затвори го поне. О, добре. Тъй като не мисля, че го изби. Не, защо на 20? Брат, гледай скатера, гледай, сега ще пише 1000X. Гледай. Ретригър е гарантиран, почти съм сигурен. Или просто е така. Аре, къде не петя, бе? Маняк даде 5X, трябва ретригър, къде е? Аха. Аз попове, ето го ретригъра, попове, премиуми, валета. Защо, бе? Защо като кажа, че няма го избиш? Добре. Поне продължай. Попове, още не ретригър? Няма. Добре, дай ми лавата и тук към последната. Десятките отпреди. Щяха да са повече пари. Попове. Не е 1000X, ама е 400. Реално погледнато 400 е... Добре, вече съм сигурен, че няма го изби. И сега гледаш 5-5-5, почваме с 4 пъти 5X. Максимум скрипт. Опа, ретриг. Още един? Още един? Какво? Аз си ги поръчах! Само 4! Маняк 4! Не, брат, не! Брат, не! Защо? Защо? Не, че съм недоволен, пиши ми 1000X. Няма го върна, ама. Не можеш още лао да дадеш с още един ретригър, нали? Добре, защо пак не ми даваш на питие обаче? Охо! 12 лева само.
Ей, просто са молим тук много жестоко. Ама много. Окей, ауч, не ги върза. Молят се, молят се, молят се, молят се. Ей, стига бе. Вържи ми. Оф! Колко? Колко? Колко екс? Колко екс? Колко екс, че ни... 100 екс ли беше само? Пак 100 екс. Аре, дай ми нещо, виж какво екс имаш, бе. $400, 300, 700 екс. Добре. Дай пак, дай пак, дай пак, дай пак, дай пак. Дай пак, дай пак, дай пак, дай пак. Ау. Жълтите. Окей. Окей, изби го. Еме, да, това беше всичко.